похвалата от човеците повече от похвалата от Бога. Ама не сте ли вие това, бе, хора? Не сте ли вие? Къде са ви храмовете? Къде са ви олтарите? Къде са ви служители? Не са ли мъртви колкото вас самите? Не сте ли вие тия, които чета? Защо издигате Христос? Разума Христос, живота Христос е друго от името Исус за поклонение пред олтарите на мъртъвците. Те си стоят мъртви. Те не се събуждат. Хайде, сестра, кажи какво направиха срещу тебе уния брати. И сестрите. Хубаво, че нямаш глас, си наистина. Следващия път ще дам микрофон да обясниш как са ти пречили да станеш духовна. А ти с такава мотивация, с такова желание, как така? Как е възможно някой да те учи тебе? Как е възможно някой тебе да... Нали, как е възможно при положение, като си знаеш способностите? И като почнеш в тази игра да играеш и разбираш ли за какво става на въпрос? И си казваш, това ми пречи, он ми пречи. Не бе, те са ти храна за тебе. Това ти се случва, защото трябва да ядеш. Трябва да си в състояние на илюзията, на страха, на смъртта, на егото, на всичките учения, които и писанията ги създават. Искаш ли повече такова нещо? То ще се види. То ще се види, сестра, защото ако повече не го искаш и вече си тотално отказан от това, Бог няма смисъл да ти създаде състоянията на това, което е около тебе. Той ще обърне болката ти вътре в тебе, за да започне да те доближи до вратата. Ще осъзнае, че съзнанието ти повече не ти трябва в този вид на религия, защото последният етап на съзнанието на религията е най-смазващо. Защото там, като че ли се разделяш с Бога, разделяш се с много неща, такива, които нали, егото ти преди се е хранило с тях. Разделяш се с виденията и пророчествата за тебе, нали? От този Бог на матрицата, защото тук много сте играли игри, кой какъв ще бъде като порасне, колко велик, дали ще има частен храм, дали ще има частен амбон и тем подобни неща. И някои са успявали, някои са закоравявали в смъртта си, Бог ги е помазвал за още смърт. Кой може да се скрие от Бога? Някой може ли да си направи собствено нещо? Винаги е по неговото действие. Винаги е чрез неговото действие. Може ли да се събудиш? Виж Петела какво прави. Чуйте надолу. Защото обикнаха похвалата от човеците. Само това ти пречи. Ако не обичаш похвалата от човеците, направо Бог ще дойде и ще те прибере на момента, защото си стана светия. То е част от това. Сам Бог го прави. Разбирате ли, че Бог го прави, защото Той ти е създал нужните емоции. Разберете, че колективните взаимоотношения изработват цялостната матрица в човешките ни представи за взаимоотношения и общения. Хората те научават кой си ти, разбират какво обичаш, какво не обичаш, разбират колко си способен, неспособен, колко може да се доверят, колко не могат. И цялата тази политика на размишление, цялото това тайно поведение към тебе и ти обратно към тях, създава матрицата или Бог е направил това нещо. И ти, идвайки Христос, ще трябва да осъзнаеш точно от това аз излизам, защото Христос ме извежда да бъда за Него, да бъда в Него и чрез Него. Разбираш ли? Да излезна от колективната съвест на мъртъвците. И Исус извика и рече. Айде да видим какво е казал. Който вярва в мен, не в мене вярва, но в този, който ме е пратил. Кой го е пратил? Кой го е пратил? Върховния разум. А той, който е в матрицата, кой е? А как е пратен тогава? Каква е разликата между матрицата и него? Защото той има разума на върховното. На ония, който е пълнотата и целостта. Той го представлява. Той е част от това. В смисъл, той е изведен от това, за да покаже целостта.
Не правете глупави изводи, като мислите, че той е не толкова важен, колкото отца, както вие го наричате. Отец е много важен, път ти дори отца не го познаваш, защото отца е пълнотата на разума. Ти говориш от религиозните стандарти на буквопапагалстването. Това е. Отец е всемогъщия разум на цялостта преди създанието на сътворението и след сътворението. Това е целостта на разума. Христос е това, като разум, като съвест. Това е Отец. Той е целостта. Това е Отец. Който вярва в мене, не в мене вярва, но в този, който ме е пратил. И сега 45 стих. Който гледа мене, гледа онзи, който ме е пратил. Какво гледат те? Защо Исаия казва, че няма как? Те виждат човек. Проблем. За тях е проблем това, защото виждат човек, който дори да е във вида на по-различен от тях, като всичко, те го оценяват в този факт на човешко естество и за тях това е същото състояние, което те му казват. Та ти не си ли сина на дърводелеца? Та ти не си ли това, ти не си ли това, ти не си ли онова? И тук идва презрението. И знаете ли, когато започне този ред на търсене на логика, Бог закоравява хората още повече. Разбирате ли, че на момента, който вие съблазните от нас, защото ние представляваме този разум, и който, ако Бог иска да ви закорави, той ще го направи още повече и още повече. Но разума му е толкова ценен за вашата идентичност, че трябва да го потърсите, както е казано, да се насилите, защото твърде много време стояхте в матрицата и ученията на матрицата, за да намерите това царство на живота вътре в себе си. Или да станете това, което трябва да станете. Нека да го прочета. И който гледа мене, гледа онзи, който ме е пратил. Кой го е пратил него? Той. Друг да им казва, вижте, вие виждате Бог. И тук горят бушоните, пищи и се вика, някой изтрезнява от болки, от его, от религиозни там страдания, всичките разкъсвания. Той за какво говори всъщност? Исус за какво говори? Не ви ли говоря от 2 часа вече? Той говори за разума. Той казва, оставете лицето ми. Вижте ми светлината, или с други думи, умът. Разбирате ли? Вижте ме по този начин, който може ли да го видиш така? Не, ти го видиш като религия, като буква, като прави не прави, яш не яш, кради не кради. И след това започва истерията, кой е по-добър, кой е по-велик и кой е по-правилен. Нали? Клюкоговоренето за Бога. Какво тогава казва той тук? Казва поучението. Поучението познайте. Има се предвид не учението като Моисей, а поучението или мъдростта ми. Познайте ме по разума. Познайте ме по светлината ми. Няма как това да сложиш бинокъла на буквата и закона от земните учения и да познаеш помазаника. Не става. Ще го познаеш ли помазаника? Няма как да стане. Защо той е отец? Защото разума му е, съвестта му е, съзнанието му е извън матрицата. Ясно ли е? Всеки, който е така, е Христос. Или Сина. Сина има един образ, една личност. Това е този разум. Всеки, който се ражда отгоре, се ражда в тази личност. Всеки има този ум на пълнотата и цялостта, който се ражда отгоре. Христос си ти, когато си извън матрицата. Чуваш ли каква е тайната? Извеждането ти от матрицата значи Христовия живот или умът му, светлината му. Но ако отиваш към правдата на Христос с буквата и закона, ти не намираш Христос. И Бог те закоравява в себе усъвършенствуване по плът или клюкоговоренето за християнството. Защо Той е Отец? Защото Той представлява разума на пълнотата и цялостта. На ума на това, което чувате. Христовия ум е това. Христовия разум е това. И когато ти си новороден, получаваш
правото на такъв разум. Извеждане от матриците, извеждане от стандартите на това. Самата вяра няма никакво значение под формата на религии. Виждате ли, че се осуетява? Има ли смисъл? Не. Ти блъскаш тавана и това е. Стигаш до ядене, пиене, там получаване на здравни осигуровки от Бога. Сега, осъзнавате ли защо матрицата има много важна умствена позиция? Ограничена, блъскаща се на хора вътре в себе си и извън себе си с други хора, борби и каквото още, защото Бог казва, че в този разум Той го определил и го ограничил до минимализма на тази илюзия, така че човеците сами от себе си се смазват във всяко едно отношение. Без значение дали успяват. Пак го казвам, за да го разберете. Без значение дали те умират успяващи, дали умират добри, полезни, правилни за този свят. Без значение. Те са били храна в матрицата. Единствено разума Христос е извън такъв ограничен свят. А вие като повярвахте, виждате ли, когато споменавате отиването в ада и го правите по тази причина, че трябва да има християнство, толкова изглупавявате и толкова ставате още по-големи заблудени хора и продължавате в демоничното хранене един към друг. И така тече с векове. Поклонение към свръхестествено от земния олтар. На кого се покланяш? На върховния разум ли? Не. Покланяш се на Бога на матрицата. Да, Той е Бога, но Той не оставя това да те оживотворява. При все, че се покланяш, между теб и Него има ограничение. Той ти го казва да се покланяш заради греха ти, заради неправилността ти, заради това, че ери си какво си излъга, ери си какво си убил, ери си какво е станало. Сам Той те умилостивява, защото Той има тайния план на оживотворяването или тайния план на Новия завет, който е оживотворяване и даване на нов разум. Но не ти го казва извън помазаника. Като дойде помазаника, той изявява това. В него той е нов завет. Защото изобразява разума, съвестта му, съзнанието му в пълнота и в цялост. И реализъм, естествено. Аз дойдох, нека пак да го прочита, 45 стих, и който гледа мене, гледа онзи, който ме е пратил. Аз дойдох като светлината на света, за да не остане в тъмнината никой, който вярва в мене. Никой, който вярва в мене. Защо религията от земята, християнство не направи нищо по тази причина? Няма как, сам Бог забранява. Никой не може да издигне Христос по причина на богове или каквото ще да е. Ако Бог е искал да бъде Бог, както се е наричал, нали, Той го е правил в матрицата. Тук, тези, които стават синове, те стават едно с Него. Той спира умът им да се покланя на олтарите, на ученията, на боговете, на каквото ще да е претенция като ДНК на плътта и ДНК на човешкото самосъзнание, което е ограничено. Той го блокира това нещо, за да те освободи за новия живот. И това е нов разум. Представете себе си жертва жива, богоугодна, кръгом 180 градуса и обратно в юдаизма. Аз се раснах с Христа и сега не вече аз живея и отстрани, нали, те движи деноминацията и твоята деноминация те учи на правото ти да ядеш, да не ядеш, да крадеш, да не крадеш, да ходиш на плаж, да не ходиш на плаж, да си спасен, да не си спасен. Те игри на демоничните хранения. Писанията на Корана казват какво е по-правилно от писанията на юдаизма. Писанията на юдаизма, на Тора и на това, което е изказано там от равините, пък се учат от Кабала. Кабала се учи от асирийските учения. Матрица, тотална матрица. Илюзия. Учение на илюзията. Само таратор в главата, нищо друго. Просто на човек му трябва храна, комфортно време и тем подобни неща. И его, което да го храни, да го обнадеждава. И Бог го е направил това да бъде така. И когато сина идва и казва, ако не намразиш живота си, с други думи, ти трябва да излезеш от матрицата, защото безграничието е по-скъпо и ценно за тебе и че стенанието да излезнеш от утробата на животодаващата. Нали имаме небесен Иерусалим? Нали имаме утроба на небесния Иерусалим? Това е Божия дух. И новораждането не може да дойде от земната религия християнство.
С други думи, реалността на твоето идване в разума Христос не може да бъде алъш вериш на изказванията на тия хорица там по религиите. Заради смъртта и поклонение към смъртта. Защото всяко новораждане, което е даване на нов живот, то е идентичността Христос вътре в нас. Това е новия разум, новата съвест. Аз дойдох като светлина на света, за да не остане никой в тъмнината, който вярва в мене. И ако чуе някой думите ми и не ги пази, аз не го съдя. Защото не дойдох да съдя света, но да спася света. Каква е тази разлика от това? Разликата е огромна, защото той не е като Моисей. Не, че Моисей е виновен, но той е просто от ученията за матрицата. Това е неговото действие. Той не идва Исус на света, за да обясни на хората какво правилно и неправилно правят и как да го подобрят това нещо. Той ги извежда от света. Той ги извежда от света на религията. Който ме отхвърля и не приема думите ми, има кой да го съди. Словото, което говорих, то ще го съди в последния ден. Защото аз от себе си не говорих, но Отец, който ме прати, той ми даде заповед какво да кажа и що да говоря. Какво казва послание към Евреите 8-10 глава? Какво се казва за Новия завет? Как се изписва Словото на Бога в стандартите на Нов завет? То е вътре в човека. Къде е Неговото Слово тогава? В Неговата идентичност. Къде е Твоето Слово? Твоето Слово е буквата и закона, Твоето Слово е човешкото учение и матрицата. Ти го четеш, ти го осъзнаваш, разбираш криво-лево, напасваш се с поведението на другите хора, разбираш какво е зло от поведението на другите хора, от тебе коруптивно се смяташ за голяма работа и ставаш храна за демонизъм. Исус може ли да бъде храна за демонизъм на матрицата? Като е предложил на уния да ядат от него, те посмяли ли са да ядат? Така, а когато ядат тия хора в литургиите, ученията, какво мислите, че ядат? Какво ядат тия хора? На основание на суеверие, на основание на това, което ги третира. Аз ядох хапката от тялото Христово и след това бях изцерен. Да, вярно е. Така трябва да бъде. Защо? Защото това е матричният Бог, който закоравява. С вярването ти в изцерението и вярването, че правиш литургията, издигане и поклонение към Бога. И тук нямаш право повече. Добро утро. Защо нямаш право повече? Защото умът ти е блокирал. Ти ще останеш с вярата ти в земните учения и това, че познаваш Бога с Бога на матрицата вътре в себе си. Колко хора са такива? Добре. И зная, че онова, което той заповяда, е вечен живот. И тъй, това, което говоря така, както ми го е казал татко. Както ми го е казал татко, какво значи? Той му говори по телефона. Това е той. Умът му е. Последен стих и така завършваме. По-точно 2 стиха или 3. А и до днес при прочитането на Мойсей покривалото лежи на сърцата им. Покривалото какво държи? Държи матричния Бог. Държи учението от земята. Когато падне покривалото, настъпва времето за трансформация. Или времето за оживотворяване. Обаче вижте, че религията се е подсигурила и в християнството. Тя има християнство. Земните учения са християнство. Също имат християнство. Ти трябва да излезеш от християнството. Трябва да излезеш от ученията на християнството по повода за спасението след смъртта, по повода за каквото и ще да е. За храна, за дрехи, за изцерение, за бъдеще, настояще, протекция от Бога. Всички тези неща трябва да отпаднат. Те не могат да съжителстват с новия ти разум. Затова се казва, ще намразиш живота, който религията ти го създаде, който света ти го дава, който матрицата ти го дава. Или ще си благодарен на религията. Неделно време, по време на изповед и така. Но когато Израел се обърне към Господа, покривалото ще се снеме. А Господ е духа и гдето е Господния дух, там е свобода. А Господ е духа и гдето е Господния дух, там е свобода. А ние всички с открито лице, като в огледало. Чувате ли тази дума? Тя е много важна. Като в огледало. Това, което започнах в началото. Това е резонанса на огледалото. Огледалото на практика действа с разума ти.
Огледалото на матрицата работи с разума, който те контролира и те манипулира. Огледалото на храната от другите хора. Тяхната представа за тебе, това, което те виждат, те достигат до религията, според религията определят стандарти, в които ти изглеждаш какво трябва да бъде, според техните неизказани мисли, те те задържат, оковават, според техните представи за тебе, има хора, които, примерно, си представят, че обичат някого, но всъщност те закоравяват този човек. Разбираш ли? Или пък правят някакви други представи на обгрижване, на каквото и ще да контролират и манипулират в състоянието на земните представи за взаимоотношения и човешки общения. Човешките общения трябва да бъдат унищожени на демонизма, на религиите, на този свят, който Бог обитава вътре в него под формата на съзнание, на човешко естество или на Адам първия. Съраствам се с Христа и сега не аз живея. Това значи, че разумът ти ще бъде тотално променен. Буквата и закона или налозите на законите са унищожени, те са обвързани на кръста. Това значи, че ти към тебе повече няма да има влияние, което манипулира твоето себесъзнание като религиозен поклонник. Променя се огледалото, нека да го видим. А ние всички с открито лице, като в огледало, гледайки Господната слава, се преобразяваме в същия образ от слава в слава, както от Духа Господен. Направи го това в събрание на апостол Яков, когато събират евреите, събират да обяснят какъв трябва да бъде статута на езичниците. Мислите ли, че резонира славата на Господа там? Бог им дава мъдрост как да се отнасят към вдовицата, към сирачето. Мислите ли, че им дава мъдрост? Не. Той ги закоравява с менталитета на мъдрост от света и религиите. И те го правят, защото им дава позицията на разсъждение. Те са колективна съвест на мислене и разсъждения. От страни стоят истинските юдеи, които не са в християнството и ги наглеждат. По средата са така нареченото църквиянство, а някъде отвънка стоят езичниците и чакат да решат за тях какво трябва да стане. И конника да отиде с писмото и да обясни какво трябва да се направи в църквата. Защото папата на Ерусалим е казал това. А няколко глави по-напред четеме в Деяния на апостоли 4 глава и те имаха едно сърце, една душа. И нищо не им липсваше. И изведнъж им липсва. Намеси се Бога на матрицата. Не им позволява. Няма излизане. Какво? Ще има тегло. Какво е теглото? Ще правите християнство. Ще слагате кръстове на високо, на ниско, ще ги бронзирате, ще ги правите златни, ще се покланяте. И това е положението. Нов човек няма. Да, ясно. И папагалите там на Корана също правят. Имитират евреите в затвора им и се радват на това. Християнизма и те имитират евреите. Евреите имитират кабалите. Това е. Кой го направил това? Човекът е умен да го направи. Не, Бог го е направил във вид на затвор. Той е матричен ум. Той е в разума на човека е поставен това нещо. Така завършваме тази вечер. Сега, какво казах на Надя? Казах и повече да не се храни с демонична храна. И да не става демонична храна. И не само на Надя, казвам и го на вас. Излезте от религиите. Излезте от човешките учения на мога, не мога, знам, не знам, правилно, неправилно. Те наистина имат информация за определения Бог, който трябва да ни изглежда в разума, че има Бог. Но те не позволяват да излезеш извън реалността на матрицата. И си оставаш извън Христовия разум. Излезте от това. Спрете да оценявате хората, спрете да ги осъждате, спрете да ги издигате. Чувате ли? Спрете да го правите. Спрете да папагалствате заради религията. Когато помазаника дойде до вас, той ще дойде заради такъв живот. Това е друго. Разбираш ли? То е друго. Винаги идва за живота, който е от извън матрицата. А когато религиозни, хора, които се надъхват да спазват религията или да отвърлят дадената
деноминация или каквото, те винаги се занимават с твоето его на религията или матричният ти разум. Не го прави повече. Никой не ти е попречил. Сам Бог те е вързал в религиите. Сам Бог не ти позволява да излезеш извън религиите. Защото не познаваш помазаника и не гледаш на помазаника. Не гледаш на помазаника. То е истинското огледало за тебе, кой си ти. Ти си Христос. Помни това, което казвам. Ти си Христос. Определен си да бъдеш Христос. Неговия разум, неговия ум, неговата съвест, неговото себесъзнание. Това е твой живот. Това те извежда от поклонението към свръхестественото, към матрицата, поклонението към сатана, към смъртта, към каквото ще да е. Осъзнайте какво ви казах. И не бъдете като хората, които Исаия говори. Разума, Христовия разум, не се нуждае от религията. Ти си по-скъп и ценен от писанията. Ти си по-скъп и ценен от така нареченото Божие Слово. Не го издигайте, за да правите храмови религии и учения на демонични хранения. И мнения, от което просто унищожавате себе си в закоравявания, закостенявания и борби един с друг. Това е. Огледалото е Христос. То е твоята идентичност. Като новия разум, новата съвест, живота, който е вечен. Никой нищо не може да те спре. Мене колко хора ме успяват да ме направят нормален? Знаете ли колко хора се борят да ме направят нормален? С дървения кръст, бронзовия кръст, с боядисания кръст, с ултара, с амвона, с процедурата. Някога да сте успявали? Успявали ли сте някога? А защо сте го искали? Заради себе си. Защото сте се виждали зад амвони, зад учения, такива, които говорите на другите хора и хората ви ръкопляскат и търсите егото на знанието и т.н. Ясно ли е? Значи не. Трябва ли да го блокираш това? Трябва. Разбираш ли? Трябва ли да блокираш служенията на естествената матрица, на човешките себеосъзнавания, издигания и пропадания там, на човешките гонитби и демоничната храна? Блокираш я. Не ти трябва повече. Боже, аз разбирам. Аз знам. Аз осъзнавам какво чувам. Аз искам да се събудя. Събуди ме, татко. Да излезнеш от света на религиите. Прослушайте пак това видео, ако някой не чува добре, както Исаия казва и не вижда, да дано Бог да се смили. Оживотворяването, той го прави. А кой задържа да не си в това състояние? Пак той. Може ли да обвиниш някого? Когато и той е същия като тебе. Събудете се. Не се занимавайте повече с религия. Не се занимавайте с човешки учения повече. Не се борете един с друг. Не доказвайте нищо на никой. Сега е времето ти самия да се събудиш и да има светлина. И умът ти да е свободен и да доноси свобода и да те огрява точно това, което прочетох. Живот. Добре, татко, благодаря ти. Да бъде волята ти. Благодаря ти, татко. Винаги, във всичко. Амин.